Здравейте, приятели! Днес ще представя моята кандидатура за сървърът Mega Survivor, който е на MegaBG. Аз съм, казвам се Климент и съм на 15 години. И занимавам се с Minecraft вече около 3-4 години. И нека да ме приеме към кандидатурата. Построил съм нещо като малко село, което започва с един фонтан. Така изглежда фонтанът. И това е първата къща. Сега ще обясня малко за къщата. Тази част тук, която съм построил, трябва да е нещо като бункер, който е слят с къщата. Все едно къща е построена по-късно, този бункер е бил тук много отдавна. А самият бункер отвътре е джакузи. Първият етаж тук не съм го обзавел, но вторият е обзаведен, има спалня, една саксия. Това е първата тераса. А тук има още една тераса. И това е първата. Нека да преминем към втората. Тя е по-малка. Така изглежда отвънка. Вътре има две наковални, две печки, един чест. Това е третата къща. За мен тя е най-интересна. Исках да пресъздам нещо като българска къща. Първият етаж е долу-горе обзаведен. На втория също има спалня. Тук има тераса, от която може да се види по-голямата част от селото. На самата къща съм сложил подпори, защото според мен така изглежда по-интересно. Това е конюшната, която направих. С два коня и от двете страни. Тук отзад направих малка нива. И тази къща нарочно съм я довършил, защото идеята ми беше тя да е започната, но да е изоставена около нея, да е направена, да се е направила нива и тази къща да е в нивата, и според мен се получи доста интересно. Към всяка къща съм направил пътеки, защото според мен така става много интересно. Сложил съм трева, дръвчета. И това е последната постройка. Това е нещо като изоставена кула, оградена от малка река. Около реката съм направил и лампи. Сложил съм захарна тръстика, за да предаде по-хубава визия на къщата. Също съм едно дърво. Тук отвътре съм нарочно не съм направил пода. Това е последният етаж на кулата. На кулата съм решил да сложа лианис, защото така и предава визия на това, че тя все едно е изоставена и според мен изглежда много добре. И това е цялото сърце, което направих. Надявам се да бъда избран. До скоро!